си, че ще се забъркаш, ама трябва да се справям сам. Хайде да видим сега. Добре, както и да е. Познаваме се от 2 години. Според мен вече дойде края да се сдобрим. Извинявай. Добре, айди, аз извинявай. Така, трябва да изпълниш мои няколко мисии. Иначе ще си мъртъв. Първо, трябва да си приятел с мен. Второ, с другите не. Трето, да се самоубиеш. Джулиана, не дей! Какво ще правиш? Как ще си приятел с нея? Тя е много опасна. Тя беше умрела преди няколко часа. Тя е дявол сега, не е ангел. Ай, аз нямам приятели, искам да съм френд с нея. Жулиане, извиняй тогава, човек.